Участвах в стажантската програма, защото исках да оползотворя лятото си и да обогатя знанията, които бях натрупал до момента от обучението си в университета. Желах да опозная работния процес и практиките на един експертен екип в сферата. Сметнах, че стратегията, разписана за програмата, е доста увлекателна, с много въркшопове, запознаване с различни брандове и различни позиции и отговорности. Голям плюс беше и възможността да се включваме както онлайн в работния процес, така и на място от офиса. Кандидатствах в стажантската програма на Трикон, тъй като исках да проверя дали маркетинга е моето нещо и да подкрепя знанията, които съм натрупала от университета на практика в реална работна среда. Научих се как по-експедитивно да се справям с възложените задачи, как да създавам маркетингови кампании и след това да ги презентирам по професионален начин и как да мисля и да действам като един маркетингов специалист, вслушвайки се в съветите на моя ментор. В Трикон научих изключително много полезни за мен неща, като най-вече се научих да бъда по-отговорна, по-изпълнителна и старателно обръщаща внимание на всеки един детайл. Моето Трикон лято беше забавно, образователно и стълба към успеха. Ако трябва с 3 думи да опиша моето Трикон лято, ще кажа, че то беше забавно, динамично и много ползотворно.